диапазон екът. Zapravil Gospod manastir, samo u duši pravedni. Jedna mu duša ne stiga, manastir da si napravi, će izvika Gospod angela, angela sveti arhangel, će go na zemlja isprati, pravedna душа да търси. Че го на земя изпрати, праведна душа да търси. Ходил ангел, търсил е, никъде душа не найде. В едно село накрая, в една къща вдовишка, праведна душа намери. Вдовица лежи, умира, деца край нея пищяха. Като си мамо умираш, назе, на кого оставяш? Седял е ангел, слушал е, много с жалба нажалил. Право при Господ отиде и на Господ думаше. Не можах, Боже, не можах душа вдовишка да взема. Децата много плачеха, плачеха и се молеха. Не можах душа да взема. 7 сирака